Здравейте, здравейте на всички! Днес ще ви покажа един по-различен начин да консумирате желатин. Знаете, че желатин е полезен за костите, за ставите и така нататък. За целта какво ни трябва? Трябва ни желатин, разбира се, желатин. Трябва ни кисело мляко и 50 мл пресно изцеден сок от червено цвекло, пресно, което съм оставила да постои отгоре върху киселото мляко и след това загребвам и съм прехвърляла тук виждате 25 мл в всяка купичка с 2-3 лъжички кисело мляко. Стъклото винаги трябва да го оставите да престои поне 2 часа, след това то е годно за консумация. Има хора, които не могат да понасят кисело, независимо от това, че е постоял 2 часа. Това е задължително, за да излезат вредните нитрати. След това се консумира. Но, за да може да го усвоите по-лесно, ви предлагам да се направите от желатина в форма. Ето, сипим едно пакетче желатин, което е 75 грама. И заливам с гореща вода. Заливам гореща вода, развъртвам и ще оставя малко да се охлади. Трябва малко да се охлади, защото желатина се разтваря с вряла вода, което означава, че водата трябва да ври, да мине точката на течение с обравите. Тук направя малко чистки, да оставя леко да се охлади, след което се прибира в хладилника. Тук за целта леко да охладиме да охладим желатина. Можем да си го прехвърлим в една друга чашка. Два-три пъти, за да не чакаме толкова дълго. Така, той по-бързо се охлажда и постигаме желаната цел. Виждате, след като изчакваме го леко да се охлади, да добавим червеното цвекло и киселото мляко. Затова изчакваме. Всички знаете ползата от червеното цвекло, знаете, че той е необходим за червените кръвни телца, за хемоглобина, за хора с анемии, за пречистване на токсини от нашия организъм, специално за черен дроб, хора с повишени и с проблеми с бъбреците, т.е. тези, които имат оксалатни камъни, аз също имам, но го приемам. В този вид няма да ви усложнява ситуацията с камъните в бъбреците, тъй като той се свързва с желатина. Когато става въпрос за прекомерна употреба на червено цвекло, на сок от червено цвекло, защото той е най-полезен във вида, когато го пиете под формата на сок. Затова трябва да го пиете. Винаги се свързва. След като изчаквате 2 часа, го прибавяте му сок от моркови, бета-каротин, при раковите заболявания и така нататък. Но тук ще говорим сега отделно, освен за червеното цвекло, ние говорим и за ето, с една лъжичка ще добавям постепенно, за да мога да не се пресече киселото мляко. Така няма да може да се изгубят свойствата на червеното цвекло. По този вид може да консумирате всеки ден. Иначе, препоръчително е веднъж седмицата поне за хора, които просто да си повишат нивата на червените кръвни телца, 2-3 пъти седмично по 50 мл. Дозата
която може да се приеме най-много, е 200 мл червено цвекло на ден. Така че по 50 мл дневно вие ще си набавите необходимите червени кръвни телца и ще подобрите вашият хемоглобин. При анемия също, знаете, дефицитната анемия, която е липса на витамин В12, затова се казва, че най-добре се свързва с сок от портокали, който е богат на бета-каротин. Всички жълти плодове са богати на витамин груп и от групата на витамин В. Ето, виждате, в този случай се получи една хомогенна смес, която не се е пресекла. Виждате? И така вече даже е охладена, след което директно ще я прехвърля в хладилника. В случая, ето това вече е готово. Получи един красив цвят. Плюс това желатин е от ягоди. Той си има червения цвят. Затова използвах желатин от ягоди, за да бъде еднакъв цвета. Другия вариант е, след като се охлади, отгоре може да гарнирате с сметана, с шоколадови пръчици. Всичко това, което е полезно за хемоглобина и за пречистване на вашия организъм. Ето виждате. Независимо каква е вече температурата, аз съм прехвърляла от една чаша в друга, видяхте. Каквато и да е температурата, когато постепенно добавяте горещо към студено, трябва да бъркате енергично, горещо. Температурата вече е спаднала поне с 30 градуса. В този случай и от лъжичката и бъркането, тя спада с още 10 градуса. Ето, всичко е много добре разбъркано. Ще имате един много хубав желатин. Желатина, знаете, че съдържа колаген. Най-добрият начин, естествено, да си набавите колагена в ставите, това е чрез желатина. Може да взимате безцветен желатин. Ето, сега го допълвам. Ще допълня и тук. Готово. Разбъркате още веднъж хубаво да се хомогенизира цялата смес. И след това слагате в хладилника. Този ще трябва да го изчакам още малко, защото е много горещ. Излиза все още пара от него. Не мога да го прибера в хладилника, но почти вече може. Ще допълня купичката. Така, благодаря ви, хубав и приятен ден!